21. В края на краищата излезе, че цялата огнева мощ е изразходвана в клуба, навън нямаше полиция, а само пъстра тълпа. Полицията може би беше заета с други по-спешни случаи и нашата безобидна престрелка не беше достатъчно важна, за да изисква специално внимание. Особено без да има някакви оплаквания от страна на собственика на клуба, а и беше сигурно, че посланик Наск не би рискувал пак да изгубят контрол на дикар, като извика местните власти. Което също беше добре, като се имаше предвид колко трудно се измъкнахме дори без намесата на властите. Вече беше сред нощ, тълпите по улиците бяха поне два пъти повече, отколкото когато пристигнахме, и блъсканицата беше невероятна. В края на втората пресечка почти бях готов да извадя пистолета и да почна да стрелям, за да си разчиствам път. Към блъсканицата се прибавяше напрежението от неизвестността дали и кога пак ще се прегрупират за ново нападение. Дори сред такава пъстра тълпа от различни раси и ксил и неговите порове се открояваха и привличаха далеч по-голямо внимание, отколкото ми харесваше. Но също като полицаите, пак и техните раболепни ликамски слуги не се появиха. Или вече бяха извели основната част от силите си, или Наск беше решил да съсредоточи каквото му беше останало на входовете на космодрума вместо да се мъчи да претърсва целия град. Надявах се, че неофициално възникналият космодрум, на който бяхме кацнали, не е отбелязан на неговата карта. Оказа се, че нощният клуб не е много далеч от аптеката, където ликамите се бяха нахвърлили върху мен, което пък не беше много далеч от трамвайната спирка, на която бях слязал. Иксил обаче ни поведе в съвсем различна посока. Разбрах тактическия замисъл на този план. На най-близката спирка естествено щяха да бъдат съсредоточени наблюдатели на път. Накрая стигнахме до някаква спирка и Иксил каза: «Почакайте и там. Ще проверя за нежелана компания». Правилно, съгласих се и помогнах на Еверет да седне на земята. Катра може би имат мониторни камери и тук. Ще се погрижа за тях, обеща Иксил и се изгуби в гъмжащото множество. Какво беше това за мониторите? Попита Еверет и почеса крака си по краищата на лепенката за изгорено. Мониторните камери могат да бъдат използвани не от тези, които са ги поставили, казах аз. Може би пак не си правят труда да ни търсят, защото вече са се включили в общоградската мониторна система. Факт, който Иксил, изглежда, веднага проумя, каза Нигбар. Той се беше облегнал на стената срещу мен и ме гледаше замислено. Иксил има ли някакъв военен опит, Маккел? Летим заедно шеста година, отговорих. Не е споменавал за военна служба. Интересно, каза Нигбар. Беше затворил очи и сега видях, че онова, което бях взел за замисленост, е просто голяма умора. В някои отношения мисли като военен. Вероятно влияние от мен, казах аз. Служил съм 5 години в бреговата охрана на земята. Да, Тера ми разказа малко за твоята кариера, каза Нигбар, отвори за кратко очи, после пак ги затвори. Във всеки случай се надявам, че разбираш колко добър партньор е Иксил. Не изпъчих гърди, нито поех рязко дъх, нито извърших някои други неща, традиционно съпровождащи подобен момент на ослепително прозрение. Но с думите на Нигбар последното от упоритите парчета на пъзела накрая си отиде на мястото. Сега знаех кой е убил Джонс, кой се беше опитал да убие Иксил и работеше срещу нас, откакто Икар излетя от Мейма. И, което беше може би дори по-важно, знаех защо. Иксил се появи до нас и каза: «Всичко е чисто». После помогна на Еверет да стане. «Хайде, трамваят идва». «Чудесно», казах аз. «Вие тримата тръгвайте. Ще се срещнем на кораба». Погледнаха ме така, сякаш неочаквано ми е изникнала втора глава. «Какво си намислил?» попита Нигбар. «Трябва да свърша работата, за която дойдох», отговорих аз. «Не можах да взема Борандис за Шон. Като стана дума за това, Наск ми взе всичките пари». «Аз ще отида за Борандис», каза Иксил. «Ти се връщай с другите». «Те са ранени, Иксил», напомних му аз. «Ти си единственият здрав тук. Те се нуждаят от твоята помощ, за да се приберат благополучно». «Ами ти», възрази Еверет. «Не е безопасно да обикаляш самичък». «Той е прав», съгласи се Нигбар. «Иксил, помогни на Еверет да се прибере. Аз ще отида с Маккел». «Иксил може би също ще се нуждае от твоята помощ», казах аз. «Еверет може да изпадне в шок и да трябва да се носи. Всъщност,
Ревс, ти също можеш да изпаднеш в шок и няма начин аз да мога да те занеса на кораба. Погледнах по линията. И ако не тръгнеш, ще изпуснеш трамвая. Но... Започна Нигбар. Не се хаби, посъветва го Иксил и сложи ръката на Еверет през рамото си. Пикси пак затърсиха нови позиции. Няма смисъл да спориш с него, когато е решил нещо. И какво ще стане, ако ликамите пак го пипнат? Изръмжа Нигбар. Ликамите са мъртви или разпръснати, казах аз. Лично аз съм повече загрижен какво ще се случи, ако пак намерят кораба и вие не сте там да го защитите. Наистина ли смятате, че Тера и Чорт могат да отблъснат едно организирано нападение сами? Той е прав, съгласи се неохотно Еверет. Разбира се, че съм прав, казах аз. Един час след като се приберете, ще се върна. Ако не се върна, Иксил по-добре да се опита да излети. Отправете се към скришното място на Еверет, аз ще се опитам да дойда там. А сега ми дайте пари. На, каза Иксил, извади портфейла си, подаде ми го и ме погледна спокойно. Трябва да има достатъчно. Благодаря, казах и го взех. Видях, че има много, което му се ще да ми каже, но не искаше да го прави пред другите. Тръгвайте. Пази се, каза Иксил. Имай вяра в мен, успокоих глас. Те тръгнаха, а аз отворих портфейла. 300 коммарки, повече от достатъчно. После се смесих с тълпата и тръгнах подир тях. Отчасти това беше обикновена предпазливост от моя страна, желание да бъда в задна позиция, в случай че не всички ликами са убити или разпръснати. Главно обаче исках да съм сигурен, че тримата наистина ще се качат на трамвая. Скрит зад една група сканкси наблюдавах как тримата се качиха. Помотах се, докато трамваят потегли, после тръгнах да търся аптека. Бях очаквал да нямам никакви трудности с купуването на борандис и наистина беше така. 10 минути след като влязох в аптеката бях отново на улицата с борандис за 200 коммарки, грижливо прибран във вътрешния ми джоб. Върнах се на спирката и зачаках следващия трамвай. Той беше почти празен, пред празненствата повечето пътници отиваха към градовете, а не в обратна посока. Малкото пътници ме караха да съм по-подозрителен, отколкото ако трамваят беше препълнен, но пък можех да седна и да си почина. Общо взето, предимствата и недостатъците бяха еднакви. Пътуването беше спокойно. Не видях нито пат, нито ликами, нито някакъв признак, че съм наблюдаван или следен. И след като пътувах, както ми се стори, доста кратко, вратите се отвориха на спирката на космодрума. Очакваше ме дълго ходене до Икар, освен ако шансът и намаляващата плътност на тълпата не ми позволяха да взема някоя от маршрутните коли. Но с кола или пеша пристигането ми щеше да се отложи малко. Вместо да завия надясно и да се отправя към Икар, аз се обърнах наляво и тръгнах към сградата на Старком. Администраторът на Чичо Артер ме задържа няколко минути, което само по себе си беше лош знак, означаваше, че трябва да го събудят, а събуден от сън Чичо Артер винаги беше далеч от най-доброто си настроение. Като към това се прибавяха и новините, които се канех да му съобщя, вероятно щях да имам един от най-неприятните ни разговори. Когато накрая дисплеят светна, разбрах, че моята оценка на положението е зловещо неточна. Чичо Артер не беше по пижама и набързо наметната над нея роба и косата му не бе разрошена в многопосочен орел. Вместо това беше в безупречен вид, добре сресан и облечен с най-елегантните дрехи, които го бях виждал да носи от години. Което означаваше, че вместо да го вдигна от леглото всъщност съм прекъснал заседание на по-високо ниво от това на веригата хранителни магазини, в чието тъмни води беше плувал през по-голямата част от живота си. Опитах се да преценя дали това е по-добро или по-лошо, отколкото ако го бях събудил, но чукащата ми глава не можа да реши тази задача. А после го погледнах в лицето и усетих как в сърцето ми се промъкна студ. Беше грубовно лице, лице на човек, който е бил притиснат в ъгъла от враговете си, без да има къде да отстъпи. Лице на шахмайстор, останал само с цар и пешка, който болезнено разбира, че ще трябва да жертва пешката. Здрасти, Джордан, каза той подчертано безразлично. Тъкмо говорехме за теб. Как е положението? Моето не е толкова напечено, отговорих аз. Как е вашето? Не е много добро, призна той. Къде си сега? На Палмари, казах аз. И се надявам да напусна колкото се може по-бързо. Да разбирам ли, че имаш проблеми? Може да се каже и така, съгласих се саркастично.
път ме разкриха и пуснаха ликамските си слуги да използват главата ми за барабан. Моят екипаж успя да ме освободи, но двама души получиха плазмени изгаряния. Зная, че не обичате да се въвличате много в моя живот, но ни е нужна известна подкрепа. И то бързо. Изражението му, ако въобще беше възможно, стана малко по-безразлично. Къде отиваш след като излетиш? Един от екипажа има приятел на Бейскрим, съединена хижа, която не използва, казах аз. Усещах смъртния студ да се разпростира още по-дълбоко в мен. Той още не беше отговорил на искането ми за подкрепа, а изпоменаването на Бейскрим би трябвало да го накара бързо да потърси данни на компютъра си. Но не го беше направил. Предполага се, че е на 5 дни полет от тук, което, мисля, е в обхвата поне на някои от вашите хора. Да, така е, съгласи се неохотно той. Джордан. Страхувам се, че няма да получиш подкрепа. Погледнах го. Мога ли да попитам защо? Ако трябва да съм откровен, защото земята се огъна, каза той и гласът му неочаквано стана злобен. Преди по-малко от 15 минути в Женева беше публикувано официално съобщение, че никоя обществена, правителствена или частна организация или хора с граждански връзки с земята, или светове, свързани с земята, не трябва да дават информация, персонал, материали или друга помощ на звезден кораб, летящ под името Икар. Устните му трепнаха. Ти беше изрично споменат, Джордан. Заедно с Иксил и трима други от екипажа, на които знаеха имената. Това е глупост, казах аз. Сърцето ми се разтупка. Чичо Артър беше последният ми шанс. Те не могат да направят това. Залозите са. Залозите са точно такива, каквито ги мислят, каза той и се намръщи. Не ти казах другата част. 10 минути преди Женева да публикува съобщението, пат публикуваха свое. Целият каликсирски народ е на Темоса. Погледнах го и изречената от нас заплаха срещу Иксил и неговия народ прозвуча в ума ми. Много бързо, казах аз. Няма и час, откакто посланикът на Пат отправи тази заплаха. Да, каза Чичо Артър. Не зная какво си направил, за да ги ядосаш, но изглежда, Пат са решили да спрат да играят игрички. Повече ми харесваше, когато дебнеха, без да кажат на никого кого или какво всъщност искат. Женева забрави ли, че тук е включен Ярно Камерон? Той вдигна рамене. Едва ли. Ако самият Камерон беше там, сигурен съм, че той би дърпал конците и дори би извлякал облаги. Но доколкото зная, не е бил, а конците не се дърпат сами. Той леко присви очи. Освен ако ти не знаеш къде е. Дори и да знаех, сигурно нямаше да ви кажа, контрирах рязко. Най-малкото не и пред агентите отпечата с дълги уши. Той погледна облеклото си и каза. Тази премяна ме издава, нали? Да, Женева беше достатъчно деликатна да изпрати двама представители да ми донесат лично копия от този указ. Но всъщност те не ни слушат. Ами значи трябва да ви благодаря за малките услуги, промърморих аз. Край с нашето малко частно споразумение. Край, наистина, съгласи се той. Малко съм изненаден, че властите не са ме забравили след толкова време. Жалко, че не са, казах и внимателно опипах буцата на тила си. Чувствах я с големината на грейпфрут, спечелил наградата на селско-стопанска изложба. Добре, значи ви е наредено да нямате работа с мен. И на вас, и на всеки друг от спиралния рукав с 10 пръста и червена кръв. Какво точно означава това? Той въздъхна. Страхувам се, че означава точно това, което гласи. Не мога да имам въобще нищо общо с теб. Изсумтях. О, стига! От кога държите сметка, че някой ви е казал какво можете и какво не можете да правите? Особено пък някой в Женева? Той поклати глава. Ти не разбираш, Джордан. Това не е стратегическо или политическо решение от страна на държавници. Това е паническа реакция на хора, които са ужасени от онова, което пак биха могли да ни сторят, ако някой човек в спиралния рукав, който и да било човек, бъде видян да ти помага. Това е смешно, настоях аз. Пак блефират. Не може да не блефират. Човешките стоки и товарите, свързани с хората, съставят поне 4-5% от товарите на Пат. Те не могат да си позволят да изгубят всичко това с едно драскане с перото. Но го направиха с каликсирите, напомни ми той. Да, зная, че каликсирският дял е минимален в сравнение с нашия. Но никой в Женева не е готов да нарече това блъф. Той се поколеба.
И ако трябва да съм съвсем честен, аз не съм убеден, че е блъф. Не и щом като може да се счита, че икономическото бъдеще на ПАТ може да зависи от онова, което съдържа ИКАР. Около половин минута никой от нас не каза нищо. Чичо Артър първи наруши тишината. А какво става с Рейланти Антониевич? Попита той. Съмнявам се, че Женева може да им връчи лично копия от указа. Не е трябвало да го правят, казах и се намръщих. Посланикът на ПАТ каза, че брат Джон вече се бил отрекал от всякаква връзка с нас. Много лошо, промърмори той. Независимо какво мислиш за Антониевич, неговите хора може би имат ресурси да ви помогнат. Много странно, Тера иска за същото предположение, казах аз и подобно на обелка от лукото ма ми падна още една загадка относно убийството на Джонс. Макар че, за разлика от вас, на нея не й харесва идеята да предаде Микар на престъпници. Не мога да кажа, че на мен ми харесва, призна Чичо Артър. Но ако трябва да избирам дали Антониевич или пад да има Тикар. Той поклати глава. Поех си дълбоко дъх. Това беше. Всички парчета от пъзела накрая си отидоха на мястото и беше време да нанеса моя удар. А какво ще кажете, ако можете да имате всичко това? Попитах аз. Икар и всичко друго. Всичко, което винаги сте желали. Докъде бихте отишли, за да го вземете? Един дълъг момент той не каза нищо, светло-сините му очи бяха втренчени в мен по онзи начин, който винаги ме караше да чувствам, че иска да си пробие път до различни слоеве на душата ми. Говориш сериозно, каза най-после той. Адски сериозно, съгласих се. Мога да го направя. Имайте предвид също, че ако не направим нищо, ще изгубим Икар. Или ще го вземат пат, или... Добре, убеди ме, прекъсна ме той. Какво ти е необходимо? През следващите 10 минути му обясних всичко подробно. Както можеше да се предвиди, когато напуснах сградата на Старком, нямаше маршрутни коли, което означаваше дълго ходене. Като имах предвид времето от един час, което бях дал на Иксил, тръгнах толкова бързо, колкото позволяваше чукащата ми глава и необходимостта да не изглеждам подозрителен. Когато най-после се довлякох до кораба, не видях никого от другите навън. Но пък аз всъщност и не очаквах да видя някого, след като бях натоварил Иксил и Никбар да организират охраната. Чак когато стигнах до стълбата, открих Пикс, свит в сянката на един от плазовете за приземяване, възможно по-далеч от тълпата космонавти, разхождащи се наоколо дори в този час. Подсвирнах и той се спусна към мен. Успях да го хвана за ушите преди да има възможност да се опита да се изкатери по пищяла ми като по дърво. Иксил. Извиках тихо. Тук съм, чу се глас отгоре и отляво. Погледнах нагоре точно когато Иксил се появи зад празничните светлини, поставени по мое нареждане в пролуките на нашето камуфлажно покривало. Някакъв проблем. Никакъв, казах аз. Той се промуши през една от по-големите пролуки и скочи на земята. При теб. Беше много спокойно, каза той и махна с ръка на някого зад мен. Обърнах се и видях Чорт, тък му скачаше от една паркирана цистерна. Чортите ра добре са се справили с илюминацията, нали? Добра работа, съгласих се и огледах светлините. И сте заели много добро снайперистко положение. Всъщност, идеята е на Чорт, каза Иксил, взе Пикс и го сложи на рамото си. Той беше горе на пост, когато ние с Никбар и Еверет се върнахме. Тъй като каликсирите се забелязват малко по-лесно от креанците, го поставих на цистерната. Как е Шон? Зле, но не е в критично състояние. Този път поне не избяга. Тера се погрижи да бъде завързан здраво преди да заеме поста си на входния люк. Той погледна нагоре. Всъщност, тя трябва да е още там, нито Еверет, нито Никбар бяха във форма да я сменят. Обади се преди да тръгнеш да влизаш, имам чувството, че е малко нервна. Много добре я разбирам, казах сухо и се обърнах към креанеца. Как си, Чорт? Добре, капитан Маккел, благодаря, изсвири той и ме погледна внимателно. Разбрах обаче, че ти си извади лош късмет. Бил съм и по-зле, уверих го. Остани си, Ксил. Корабът е зареден, нали? Резервуарите са пълни догоре и всичко е платено, увери ме, Ксил. Добре, казах аз, стъпих на най-долното стъпало на стълбата и хвърлих последен поглед наоколо. Никъде не се виждаха патили ликами. Нито полиция или митничари. Но сега вече беше обелена последната люспа на лука, което всъщност не ме изненада особено. Да тръгваме тогава.
22. Петдневното пътуване до Бейскрим беше най-дългият скок без прекъсване, който бяхме опитвали сикар. Затова си платихме с цената на 3 дръскотини на корпуса и 2 тънки пукнатини. Всяка изискваше от 2 до 6 часа работа в открития космос и тези часове прибавиха почти цял ден към времето за пътуване. Най-разочароващата част, поне за някои от по-нетърпеливите членове на екипажа беше, че вече не бе ясно дали такава ремонтна работа е необходима сега, когато знаехме истинската природа на Икар. Пукнатините и дръскотините бяха само върху външното покритие на корпуса, което хората на Камерон бяха сложили върху сферата на артефакта, и нямаше никаква индикация, че другопланетният метал под него е повлиян от налягането на хиперпространството, на което беше подложен. Проведохме няколко разгорещени дискусии върху въпроса, всъщност повечето от тях, докато Чорти и Ксил бяха заети навън с поредната ремонтна работа. Но представените аргументи бяха в по-голямата си част съвсем съмнителни. Аз предложих да удължим спирането за ремонта независимо дали е необходим или не и никой не гласува против. Това не беше просто предпазливост, обаче, или дори липса на вяра в способностите на конструкторите на Икар. Въпреки уверението на Еверет, че неговият приятел бил безукорен, ние отивахме към до голяма степен неизвестна ситуация в напълно непознат свят. При трима от нас ранени, четирима, ако вземем предвид и здравните проблеми на Шон, прецених, че колкото по-дълго пътуваме до целта, толкова по-добре. Все пак трябваше да призная, че първото ни преминаване по край Бейскрим показа, че мястото е такова, каквото ни беше представено. Планетата се гордееше само с 5 обществени космодрума, като никой от тях не се доближаваше дори до ниските стандарти на Мейма. Координатите, дадени ни от приятеля на Еверет, ни отведоха в някаква планина, в буквално най-затънтеното място. Автоматизираната система за приземяване ни насочи към група от 5 площадки, а малко по-надолу беше хижата с размери на жилищен блок. Самата група площадки граничеше с обширна ивица храстоподобни синьо-зелени дървета. Избрах най-близката до дърветата площадка и приземих кораба паралелно на тях на разстояние, което ми позволиха клоните, като не забравих първо да го завъртя така, че люкът да е от към хижата, а не от към дърветата. Тера посочи, че кацането на самия ръб на изкуствено построена площадка е опасно, защото теглото най-кар може да го откърти. Еверет също беше критичен по отношение на мястото на приземяване, само че неговият аргумент беше, че съм избрал най-отдалечената от хижата площадка и с това съм увеличил с 100 метра разстоянието до комфорта, който ни чака вътре. Посочих на Тера, че идеята е дърветата да ни осигурят поне малко визуално укритие от някой самолет, който може да мине над нас, но Еверет казах доста неучтиво, че ако след няколко дни почивка ходенето все още му е трудно, може да не слиза. Той направи точно това, макар че го представи повече като доброволно оставане на пост на кораба, а не като някакво детинско цупене или обида. Приех предложението му, като се направих, че вярвам в неговите подбуди и заедно с останалите тръгнах към хижата. От въздуха бях видял, че хижата е голяма, но чак сега разбрах, че всъщност е огромна. До главната правоъгълна секция, успоредна на площадката за приземяване, имаше крило, простираше се от средата на постройката към самата планина и придаваше на сградата Т-образна форма. Не зная как бях пропуснал това крило, освен силно скосеният наклонен покрив да го бе скрил толкова добре в каменистия склон, та да не бях разбрал, че е част от хижата. Бейскрим, изглежда, беше страшно популярно място в разгара на туристическия сезон. Големината на хижата означаваше и че ние шестимата, или седмина, когато Еверет благоволеше да се присъедини към нас, ще имаме добра възможност да сме отделени един от друг. След принудителната близост, която създадохме, като разрушихме палубите и каютите на Икар, малко усамотяване беше нещо, което целият екипаж очакваше с нетърпение. Смятах да останем всички заедно достатъчно дълго, за да можем поне да проверим хижата за следи от последните й обитатели, но когато го предложих, Тера категорично заяви, че поне през следващите 2 часа не се интересува от ничия компания. После грабна ключа за една от стаите за гости, старомодните ключове очевидно бяха част от непринудената атмосфера на курорта, и изчезна. Шон и Никбар последваха примера и си избраха стай, а Чорт се отправи към кухнята да провери каква храна има. Изпратих Иксил с него и излязох при широкия преден портал.
Бяхме кацнали късно след обед и според навигационния листинг за времето на завъртане на Бейскрин бях предположил, че ни остават още 2 или 3 часа дневна светлина. Но бях пропуснал да взема под внимание ефектите от планинската верига на запад и високите дървета. Слънцето вече се спускаше зад хребета и след около половин час щеше да се смрачи. Все пак половин час слънце и свеж въздух беше по-добре от нищо. Взех един от столовете, наредени до портала, изнесох го навън и седнах. Еверет очевидно също мислеше така, поне що се отнасяше до свежия въздух. От мястото, където седях, го видях да гледа към мен. Помислих да му махна, но реших, че липсата на такъв жест от негова страна вероятно означава, че все още не се чувства дружески настроен, поне към мен. Затова просто си останах удобно разположен на стола, без да давам да се разбере, че го виждам, както и той мен. Седяхме, потънали в малките си лични светове. Слънцето се скри, светлината на западното небе помръкна и премина от многоцветно зарево в мрак. Иксио дойде да ми каже, че Чорт е намерил продукти и готви вечерята, след това отиде да му помага. Останах още няколко минути да наблюдавам небето и планините. Мракът се сгъсти и се появиха блестящи звезди. Еверет също наблюдаваше звездите и планините. А може би наблюдаваше мен. Минаха още 20-ти минути и изстиващият въздух започна да прониква през якето ми. Реших, че е достатъчно, и отидох най-кар. Еверет лежеше на койката си в главната сфера и прелистваше фармацевтичния листинг на кораба. Раненият му крак бе вдигнат на една от медицинските чанти. На люка е скучно, а? Попитах го. Стана много студено, отвърна той. Какво става при вас? Абсолютно нищо, отговорих. С изключение на това, че вечерята скоро ще е готова. Нали ще дойдеш да хапнеш? Какво ще има? Попита той. Нямам представа, признах аз. Чорт готви, така че би трябвало да е вкусно. Сигурно, каза Еверет, помръдна крака си и леко трепна. Обаче не зная дали ще мога да ходя. Така ли? Казах, намръщих се и клекнах до него. Не знаех, че толкова те боли, иначе нямаше да се държа толкова грубо одеве. Извинявай. Той махна с ръка. Не се тревожи за това. Ти беше прав. До сега трябваше да е оздравял. Може би студът и по-ниското налягане пречат. Значи хижата и едно меко легло са точно онова, от което се нуждаеш, казах аз, изправих се и му подадох ръка. Хайде, ще ти помогна. Не, няма нужда, каза той. Искам да си почина още малко. Ще дойдеш при нас да вечеряш, Еверет, казах твърдо. Това е първото ни свястно ядене от сумът и време. Виж, благодаря за поканата, но... Освен това ще имаме сериозен разговор за това какво ще правим, след като си тръгнем от тук. И то засяга всички ни. Така че последно, или идваш с мен, или след малко пращам Нигбар и Иксил да те пренесат. Избирай. Убеди ме, каза той, остави листинга и се усмихна кисело. Достатъчно болка ми причиниха, докато ме носиха до Икар на Палмари. Не искам това да се повтори. Влязохме в тунела. Доколкото можех да видя, кракът на Еверет, изглежда, не му създаваше чак толкова големи проблеми, но независимо от това бях на штрек да му помогна, ако се наложи. Включих лампата на входа за по-добро осветление и тръгнах пред него надолу по стълбата. Той слезе безпроблемно и се насочихме към хижата. Беше започнал да духа лек ветрец и от това кракът на Еверет май още повече се вдърви. Трябваха му повече от 10 минути да прекоси 400 метра до хижата и докато стигнем до стъпалата, той вече се беше отказал от гордостта си и се облягаше тежко на ръката ми. Извинявай, изпухтя той. Май все пак трябваше да се съглася и Ксил да ме принесе. Спокойно, казах му. Ще се почувстваш по-добре след като се измъкнем от тази студена нощ. По дяволите? Какво има? Попита той. Светлините, казах и се обърнах. И как беше красиво окъпан от светлините на прожекторите. Изобщо не се сетих да ги изгася. Ще се върнеш ли? Попита той. Трябва. Освен ако не искаме да си направим реклама пред всеки, който мине, казах аз, отворих вратата и му помогнах да прекрачи прага. От приятните аромати, идващи от кухнята, стомахът ми изкъркори. Влизай. Трапезарията е вляво. Ей, сега идвам. По-добре вземи фенерче за навръщане, каза той, когато се обърнах. Поляната е пълна с камъни. Ще взема, извиках през рамо. Стига да намеря някое.
Кажи на чорт да ми остави ядене. Разбира се, извика той. Е, поне ще опитам. С светлините от хижата зад мен и прожекторите на кораба отпред нямах никакъв проблем да прекося терена. Изкачих се по стълбата, изключих прожекторите и влязох в главната сфера. Противно на онова, което бях казал на Еверет, знаех точно къде са фенерчетата и беше работа за 10 секунди да измъкна едно от купа механично оборудване. Но сега, когато най-после бях самичък на кораба, имаше по-неотложни работи, с които трябваше да се заема, и извинението с търсенето на фенерче трябваше да ми осигури необходимото време. Най-напред се залових с штурвалната и навигационната система и тъй като ги познавах, успях да свърша работата за около 2 минути. Следващата задача от списъка ми беше компютърът на Тера, друга сравнително бърза и лесна работа, като се има предвид колко се бях занимавал с него напоследък. След това се насочих към машинната секция. Дори при пълно осветление лабиринтът от кабели и тръби беше труден за преминаване. Само с светлината от джобно фенерче и при това максимално намалена, такова сафари беше направо опасно. Но отидох до контролната станция, без да се обеся на някоя жица, и след 5 минути бях свършил. Панелът към вътрешната сфера беше отворен, бях казал на Иксил да го свали. Светнах вътре, но не видях нищо освен обичайната плетеница от жици. Закачих няколко витки на една тръба над панела за прекъсвача, за да съм сигурен, че някой разсеян няма да го затвори, и след като се погрижих вратата на тунела също да остане отворена, излязох от машинната секция. Минах през люка, загасих фенерчето и се спуснах по стълбата. Еверет или някой друг може би гледаше насам, а аз имах да изпълня една последна задача преди да отида да вечерям. Заобиколих кърмата и отидох до десния борт на кораба. Клоните на дърветата спираха звездната светлина от тази страна и тук беше по-тъмно, отколкото от към левия борт. Въпреки това не беше трудно да намеря каналите за ключалката, които бях видял при първия оглед на кораба, каналите, на които, както по-късно бях научил, Камерон беше закрепил прибираща се стълба при влизането си в кораба онази сутрин. Опипах внимателно с пръст и усетих на дъното в единия от тях напъханото от мен парче от бордна карта. Сгънатото пластмасово парче не беше заклинено по средата, както го бях оставил. Беше избутено до дъното на канала. Една бърза проверка на другия канал показа, че другата половина на бордната карта е натъпкана по същия начин до дъното. Заобиколих тяговите двигатели и се върнах при стълбата. После, и чак тогава, включих фенерчето и тръгнах към хижата. Еверет, както предполагах, не ме чакаше в обширното фоайе, където го бях оставил. Беше в трапезарията и седеше на една от грубо скованите дървени маси. Шон, Тера и Нигбар се бяха настанили до него, а Чорт и Иксил тък му внасяха голяма, изпускаща пара тенджера. 4 места все още бяха празни, по едно от двете страни на Еверет, едно до Шон и четвъртото в отсрещния край на масата. Избрах него, като оставих Чорт и Иксил да си избират от останалите три, и седнах. Вечерята беше любопитна работа, пълна с странни контрасти. 2 часа уединение бяха направили малки, но забележими чудеса за нивото на вежливост между групата, особено за Тера и Шон, които споменаха, че били прекарали времето в наваксване на острата нужда от сън. Чувството за сигурност, създадено от тихата околност, несъмнено беше успокояващ фактор. В същото време обаче се долавяше скрито напрежение, което се проявяваше по безброй малки начини, от леко приповдигнати разговори дългите, неловки тишини до начина, по който очите на всички периодично и неочаквано се насочваха към арката зад мен, сякаш очакваха цялото население народния свят на път неочаквано да нахлуе. Тера изглеждаше най-зле в това отношение, а нервното потрепване на главата на Шон го класираше на второ място. По някакво неизказано взаимно съгласие избягвахме темата за останалата част от нашето пътуване и шансовете ни да стигнем до земята. Яхнията свърши, разговорът също взе да стихва и всички започнаха да проявяват безпогрешни признаци, че са готови да се разотидат. Изкашлях се и вдигнах лявата си ръка за внимание. «Зная, че всички сте уморени и очаквате с нетърпение да си легнете», казах. «Но има някои въпроси, които трябва да обсъдим». Израженията им не можеха да се смятат чак за враждебни, но определено не можах да открия в тях голям ентусиазъм. «Не може ли това да почака до сутринта?» попита Еверет. «Кръкът ме боли и трябва да полегна. Ще ви отнема само няколко минути», уверих глас.
И наистина не може да чака. Разбира се, че не може, промърмори Шон. Не и що Маккел мисли, че е важно. Преди всичко, започнах аз и кимнах към Чорти Иксил, трябва да благодарим на Чорти Иксил за чудесната вечеря. Особено на Чорт, който, разбрах, е извършил по-голямата част от подготовката. Последва нестроен хор от кимания и благодарности, съпроводен от стържене на крака на столове в пода, когато Шон и Нигбар бутнаха столовете си назад и станаха. Нещо друго. Попита Еверет и също понечи да се изправи. Всъщност, да, казах и извадих дясната си ръка с пистолета над масата. Всички да седнат и да сложат ръце на масата, казах в неочаквано настъпилата шокираща тишина. Между нас има убиец и искам да го видите. 23. За няколко секунди всички застинаха като мраморни статуи, втренчени кой в лицето ми, кой в пистолета в ръката ми. Аз също не помръдвах, давах им необходимото време да осъзнаят какво съм казал. Първи се окупи и Еверет и се облегна внимателно на стола си, като че ли зад него имаше яйца, които не искаше да счупи. Сякаш това беше сигнал, Шон и Нигбар също така внимателно се размразиха и седнаха. Тримата мъже и Иксил вече държаха ръцете си на масата, както бях заповядал, вдигнах вежди към чортите и те неохотно последваха примера им. Благодаря ви, казах и се облегнах на стола, без да отмествам ръката си с пистолета от масата. Още от началото на това пътуване имаше няколко необяснени, поне на първи поглед, необясними събития, които ни следваха неотлъчно. Гравитацията на кораба неочаквано се включи, докато Чорт работеше по първата дръскотина на корпуса, което вероятно можеше сериозно да го нарани или дори да го убие, ако се беше ударил в нещо при падането. Второ, смъртта на Джонс. После инцидентът с горелката, от която Иксил получи лоши изгаряния и която сигурно щеше да го убие, ако двамата с Нигбар не бяхме успели да я спрем на време. Имахме също комбинация от потенциално смъртоносни химикали, оставени в каютата на Иксил, изчупена ключалка на каютата, докато той се възстановяваше от изгаренията. Помълчах за по-голям ефект и продължих. Има и други, но аз споменавам само тези три първо, защото са най-лесно и невинно обясними. Изглежда, Тера е била тази, която е включила гравитацията по време на работата в откритото пространство, за да не открие Чорт една тайна относно кораба, която тя не е искала да се знае. Всички очи, които бяха вперени в мен, се обърнаха, сякаш притеглени от невидими конци към Тера. Която тя не е искала да се знае. Попита Нигбар. По-специално един втори люк върху машинната секция, казах аз. Люк, който баща я използвал да се промъкне на кораба онази сутрин на Мейма. Момент, каза Шон смутено. Тера е. Тера е дъщеря на Бородин. Точно така, казах аз и кимнах одобрително, като се опитах да игнорирам втрещения вид на Тера. Само че мъжът, който ни се представи като Александър Бородин, всъщност е добре известният индустриалец Арно Камерон. Арно Камерон? Ах на Еверет. Не може да бъде. Много се чудех, промърмори Нигбар. От друга страна, човек трябва да има огромни ресурси, за да сглоби такова нещо като Икар. А ако Камерон има нещо, това са огромни ресурси, съгласих се аз. Оказва се също, че Камерон е бил онзи, който е извършил саботажа с горелката, макар че изгарянето на Иксил беше случайност. Той е подслушал разговора между Иксил и мен, когато обсъждахме да прорежем дупка в товарния трюм, и по очевидни причини не е искал да го направим. Повреждането на горелката е бил единственият начин, по който е можел да ни спре предвид ограниченото време, с което е разполагал. Бородин, искам да кажа Камерон. Е бил на борда на кораба с нас. Попита Шон. Къде се е крил? Трябва да е бил в пространството между вътрешния и външния корпуси, каза Нигбар. Идеално място за криене. Никой от нас не знаеше, че там има толкова много място, докато не започнахме да разглобяваме кораба. Точно там, потвърдих аз. Излязъл е няколко пъти да се свърже с Тера или да провери курса в компютърната зала, но главно се е крил. И къде е сега? Попита Еверет. Надявам се, няма да се опиташ да ни кажеш, че още се крие някъде на кораба. Ще съм много изненаден, ако установя това, отговорих аз. Но да се върнем към същината на въпроса. Оказва се, че Камерон е бил отговорен за смъртоносните химикали в стаята на Иксил. Грешиш, отсече Тера. Вече ти казах. Татко не искаше да нарани нито Иксил, нито някой друг.
Не исках да кажа, че искал, отвърнах тихо. Фактически неговата част в тази история е била да спаси живота на Иксил. Но на това ще се върна по-късно. И така, както казах, някои от тези инциденти могат да се обяснят, продължих аз и огледах екипажа си. Но не всички, за нещастие. Което ни довежда до убиеца на нашия първи механик, Джонс. Убиец. Възкликна Чорт. Нали беше злополука? Не беше, казах аз. Но убиецът се е надявал повечето от нас да го приемат за злополука. Всъщност всички, с изключение на една личност. Но това е смешно. Изсумтя Еверет. Защо Пат ще искат да убият Джонс? Не съм казал, че Пат имат нещо общо с това убийство, казах аз. Но тъй като ти го зачекна, истинският въпрос е какво направихме ние досега, за да попречим на убиеца. Спомняте ли си предизвиканото от болестта бягство на Шон на Потоси и митничарите на Джики, които едва не спряха кораба? Това също е било негово дело. Какво искаш да кажеш с това негово дело? Попита Тера. Шон си избяга самичък. Не, на него му е помогнато, макар че той вероятно не си спомня, казах аз. За убиеца е било необходимо Шон да избяга, така че всички да се пръснат да го търсят и той да е свободен да направи две частни видеообаждания, казах аз. Трудността тук е, че нашият убиец, изглежда, е бил адски решен да спре и кар независимо какво трябва да направи. И все пак на всяко място, където е можел да ни предаде напад, той не го е направил. Звучи така, сякаш ни описваш шизофреник, промърмори Еверет. Или направо психопат, добави Шон. Някой, който убива за удоволствие. Всъщност, изобщо няма нищо, което да говори за нарушено душевно равновесие, уверих ги аз. Но, добре, да приемем за момент, че този човек е луд. Нека ви поставя друг въпрос, който ми помогна да се ориентирам в ситуацията. Значи имаме Арно Камерон, създател на огромна финансова и индустриална империя, който обикаляме има да търси екипаж да закара на Земята жизнено важна техника. Въпрос. Ако успехът на Камерон трябва поне отчасти да е основан на отлична преценка на характерите, как, за Бога, той не е разбрал, че един от хората, които наема, е шизофреник, психопат и потенциален убиец? Цяла минута единственото, което видях на лицата им, беше объркване или от самия въпрос, или защото бяха озадачени от отговора на въпроса. На всички лица, с изключение на лицето на Тера. В този момент аз видях в нейните широко отворени очи, че парчетата от пъзела най-после се подреждат. Отговорът, разбира се, продължих, без да чакам да се обади някой, е, че той не е доловил такъв проблем, защото един от вас не е бил нает от него. Това е невероятно, каза Чорт. Как някой е могъл да знае, че Икар е достатъчно ценен? И след като го е знаел, защо просто не е отишъл при Пат да ни предаде? Добави Шон. Това е още по-глупаво от теорията за психопат и луд. Всъщност не, казах аз. Отговорите съответно са, че той изобщо не е знаел, че на Икар има нещо специално. И не е предал кораба на Пат, защото е дошъл на борда с съвсем друга цел. Кимнах към Еверет и казах. Той беше този, който ме насочи по правилната следа. Това стана, когато всички вие научихте какво носи Икар и Еверет посочи, че Бородин и Пат не са единствените възможни играчи в тази игра. Тогава разбрах, че е прав. И нещо повече, разбрах кой е другият играч. Кой? Попита Тера. Вдигнах ръка. Аз. Настъпи кратка тишина. Не разбирам, каза Шон. За какво говориш? Говоря за мен и за хората, за които работя, отговорих. И за факта, че убиецът дойде на борда на Икар с единствената задача да ми предаде едно съобщение. Урок за подчинение. Докато говорех, бях размахвал пистолета си почти небрежно към всички. Сега с плавно движение го насочих към мъжа, който седеше срещу мен. Ти му кажи, Еверет, казах тихо. Ти му кажи какъв урок трябваше да получа. Отново се възцари тишина, този път плътна и тъмна като катран. Не зная за какво говориш, по дяволите, каза Еверет. Гласът му бе лепкав и тъмен като тишината. Говоря за престъпния бос Джон Стън Скотор Айланд, казах аз. За човека, който мисли, че трябва да ми се даде урок за строго изпълнение на заповедите и за подчинение на господаря. Чакай бе, чакай, обади се Шон объркано. Нищо не разбирам. Какво общо има някакъв престъпен бос с всичко това? Защото този престъпен бос държи половин милионния дълг на Маккел, каза Нигбар.
Очите му ме проучваха с настойчивост, която хич не ми харесваше. През последните няколко години Маккел е вършил контрабанда за него. Ти си контрабандист. Възкликна Шон. Значи за това толкова лесно набави Борандис. Трябваше да се сетя, че лицемер като теб. Спри, Шон, прекъсна го Нигбар. И какво си направил, за да заслужиш този урок, Маккел? Двамата си ксил карахме товар за Ксатро, казах аз. Движехме се малко преди разписанието, затова се отклоних за малко до Мейма. Защо? Попита Тера. До това ще стигна по-късно, казах аз. Райланд има свои информатори навсякъде, дори на такъв затънтен свят като Мейма. Мисля, че Райланд вече се съмняваше в лоялността ми, така че когато един от неговите доносници му е докладвал, че съм кацнал там вместо на Ксатро, той очевидно е решил, че съм готов да изоставя кораба или служа на двама господари, или нещо такова. Независимо какво си е помислил, той е решил да ми даде урок, че това не е хубаво. Ти ли беше този информатор, Еверет, или само отговорник за района? Еверет не отговори. Е, това не е чак толкова важно, казах аз. И в двата случая Райланд е заповядал на Еверет да ме следи и да научи какво крия. Той ме е проследил, докато обикалях из Мейма, и може би е бил в кръчмата, когато Камерон дойде и ми предложи да стана пилот на Икар. Как е научил, че си бил нает за пилот? Попита Тера. Толкова близо ли е бил, че да ви подслуша? Сигурен съм, че не, казах аз. Много внимателно следях и щях да запомня, ако имаше някой толкова близко. Но не е необходимо да чуе нещо. Било му е необходимо единствено Камерон да ми даде бордната карта, за да знае, че съм нает да работя с него. И когато Камерон си тръгна, Еверет е решил да проследи него, вместо да остане при мен. Вероятно е искал да разбере с кого точно ще работя. Аз бях намислил да проследя Камерон, но ме нападнаха трима яванци и го изгубих. Той обаче е проследил Камерон, видял е, че наема още трима, и очевидно е решил да следи някой от вас. Така че е оставил Камерон, последвал е последния нает и в някоя тъмна уличка го е пребил. И кой е бил този човек? Попита Тера. Онзи, когато Камерон е наел за корабен медик, разбира се, казах аз. Защото когато Еверет се е обадил да докладва какво е установил, което не е било много, Райланд му е казал да заеме това място и да ме последва на борда на Икар. За късмет Еверет всъщност е имал такава квалификация. Или може би не е било само късмет, може би нарочно е избрал медика. Чорт изведнъж изсвири така, че направо ме проглуши. Ами да, той пристигна последен. Каза, че бил задържан на бариерата. Всъщност, вероятно се е крил около някой от другите кораби и е наблюдавал пристигането ни, казах аз. Навярно е имал история за пред Камерон как е получил работата от приятелче, което неочаквано се е разболяло, или нещо от този род. Доста неправдоподобна история, изсумтя Нигбар. Може да е било нещо по-добро. Вдигнах вежди към Еверет. Чувствай се свободен да напуснеш, ако смяташ, че е засегната честта ти или достоинството ти. Не, не, продължавай, каза той спокойно. Всичко това са глупости, разбира се, но е интересно. С крайчеца на окото си видях как Нигбар леко сбърчи чело. Еверет не изглеждаше особено разтревожен, а ако имаше някой, който да има основание да се тревожи, това беше именно той. Каквато и да е тази история, тя се е оказала ненужна, продължих аз. Камерон не дойде, така че Еверет просто се представи за нает. Знаеш ли, Маккел, Еверет е прав, изръмжа Шон. Всичко това е спекулация. Ти сам каза, че Камерон се е разделил с теб на Мейма. Откъде можеш да знаеш какво се е случило след това? Въобще не е спекулация, възразих аз. След инцидента в каютата на Иксил помислих и разбрах, че това е работа на Камерон, който се е криел на кораба. Той се е счепкал с някой, който е приготвил смес за отровен газ в коридора на Икар, но това не е бил никой от екипажа. Предположил е, че е някой, дошъл отвън, но ако някой от екипажа е пуснал да дойде външен човек, защо не е бил с него да помогне да се извърши това второ убийство? Не, по-просто е да се допусне, че човек от подбрание от Камерон екипаж е подменен още от самото начало. Ти каза, че Еверет е дошъл на борда да ти даде урок, каза Тера. Какво имаш предвид? В очите на Райланд аз готвех измяна, казах аз и погледнах навъсено Еверет. Той очевидно е смятал, че все още бих могъл да размисля или най-малкото да бъда сплашен и вкаран в правия път.
и по своя типичен груб и деспотичен начин е заповядал на Еверет да убие партньора ми. Твоя партньор. Ах, Натера. Джонс е бил твой партньор. Не, разбира се, че не, отсякох аз и неочаквано ме заля вълна от емоции. Един невинен човек беше умрял заради мен. Джонс беше точно това, за каквото се представяше, нает от Камерон механик Зайкар. И тук Еверет направи грешката, която толкова размъти водата, та чак сега успях да проумея всичко. Той е бил толкова убеден, че моят партньор и аз ще напуснем кораба и ще изоставим контрабандата на Райланд на Мейма, та просто е решил, че механикът Найкар е моят партньор. Прибавете към това вродената дружелюбност и непринудените обноски на Джонс, и на него вероятно му се е сторило, че ние се познаваме от години. И като е знаел, че механикът по принцип има задължение да ми помага в работата в открития космос, той е повредил респиратора на скафандъра, който беше с ръста на Джонс, и е зачакал да се случи неизбежното. Посочих с плазмения си пистолет към Еверет. Но тогава си направил пропуск, малък пропуск, който не забелязах, докато един коментар на Ревс, направен на Палмари, не ме подсети. Ние отидохме на Ксатру да предадем тялото на Джонс на властите на космодрума и между другото да вземем Иксил. Когато всички бяхме слезли от кораба, ти си се обадил на Райланд и си докладвал, че мръсната работа е свършена, но си му казал също, че взимам друг механик на мястото на Джонс. И тъй като товарът на Райланд е бил доставен по график, всичко вече е било спокойно и той просто ти е наредил да останеш Найкар и да ме следиш. Какъв е този пропуск? Попита Шон. Не виждам никакъв пропуск. Пропускът беше по-късно, казах аз втренчен в Еверет. Докато говорех с Иксил в тунела, ти го погледна и каза, значи това е твоят партньор? Нямаше никаква причина да го казваш, ако вече не си смятал някой друг за мой партньор. Изражението на Еверет не се промени, само горната му устна леко трепна. Достатъчно, за да покаже, че съм улучил целта. Имам един въпрос, обади се Нигбар. Ако всичко е било толкова спокойно, защо той се опита да убие Иксил на Потоси? Защото между Ксатру и Потоси положението изведнъж престана да е спокойно, отговорих. Първото нещо, което направих при пристигането на Потоси, беше да се обадя на Райланд, за да ми даде адреса на наркопласьор, от когото да купя Борандис. По това време активността на Пат около Икар беше започнала да се засилва и Райланд не беше много доволен, че един от неговите хора, в случая аз, е център на тяхното внимание. Защо не ти е наредил да зарежеш кораба? Попита Шон. Защото знаеше, че няма да го направя, отговорих аз. Вече му бях казал, че част от моето прикритие като беден, но честен пилот е свързано с Икар, а той ме познава достатъчно добре и не искаше да спори по видеовръзката. Освен това вече е имал план. Казах на всички да останат на борда, докато отида да намеря Борандис, продължих аз. Но Еверет е имал заповед да се обади на Райланд и затова е разхлабил коланите на Шон, за да може той да се измъкне и да избяга. После, докато всички вие сте го търсили, Еверет е отишъл да му се обади, може би дори по времето, докато аз говорех с него. Райланд доста време не беше на линията, уж търсеше адреса на наркопласьора. Във всеки случай Райланд му е казал да направи две неща, поясних. Да се обади на Наджикската митница и да съобщи, че пренасяме скъпоценни камъни. И второ, да убие Иксил, за когото Еверет му е докладвал, че още спи от изгаренията си. Защото ако митничарите бяха намерили на борда мъртвец, щяха да запечатат Икар за разследване и аз щях да бъда вън от играта. За нещастие въпреки цялата му хитрост, от този момент всичко се е объркало, продължих. Камерон е хванал Еверет да подготвя убийството на Иксил, ударил го и е пъхнал шишенцата с химикалите в каютата на Иксил, откъдето Еверет не е можел да ги вземе. Погледнах Тера. Спомняш ли си, Тера, когато се намеси в телефонния ми разговор с Еверет да ни кажеш, че сте намерили Шон? Спомняш ли си как говореше той? Наистина говореше малко странно, каза тя. Като замаян. Точно така, казах аз. Тогава предположих, че Шон го е ударил при бягството си. Сега зная, че е било, защото още не се е бил оправил от нанесените му от баща ти удари. Татко се поддържа в добра форма, каза Тера. И има добър удар. Особено когато има основание, съгласих се аз. Ще трябва да проуча досието ти като състезател по кикбокс, Еверет, и да видя дали има случай лесно да си свален в нокдаун, или пък Камерон просто е извадил късмет.
Във всеки случай, когато Еверет е бил повелен, той е знал, че няма да има време да изпълни плана си преди да пристигнат наджиките, затова е офейкал от кораба, като не е забравил да заключи люка. Малко след това идват наджиките, обаче идва и Чорт и решава, че не може да ги пусне да влязат в отсъствието на капитана. И ги спира, защото никой в спиралния рукав не смее да ядоса креанец. Това е вторият лош шанс на Еверет. Докато наджиките се чудят какво да правят, идва третият и последен лош шанс за Еверет. Ти? Подсказа Нигбар. Да, казах. Райланд знае колко далече в града ме е изпратил за Борандис и решава, че цялата работа ще бъде свършена много преди да се върна. Не знае обаче, че ще завали като изведро, което ще ме накара да наема такси, вместо да използвам анонимния обществен транспорт, както се предполага да правят неговите служители. Във всеки случай аз се върнах на време и успях да попреча на наджиките да претърсят Икар. Много интересна измислица, коментира Еверет и поклати глава. Очевидно все още не беше склонен да се предаде. С сериозни недостатъци, разбира се, но все пак интересна. Кажи ми тогава следното, детективе, ако съм искал да предам теб или Иксил, защо рискувах живота си да ви помогна да избягате от пат на Палмари? Дори да ме ранят, ако си спомняш? О, много добре си спомням, казах и кимнах. И причината е проста, макар подробностите да са малко неясни. Ти не нарани нито Иксил, нито мен, защото тогава вече знаеше колко ценен наистина е Икар и че пат ще го искат. На теб ти трябваше пилот, та корабът да излети от планетата. Това е причината за безкористността. Посочих Нигбар и казах. С Ревс обаче случаят беше по-сериозен. На теб ти трябваше пилот и специалист по двигатели, та Икар да може да отлети, но Сиксил и Ревс ти имаше двама специалисти по двигатели. При други обстоятелства вероятно щеше да си щастлив от такова дублиране, но по някое време в подготовката за моето освобождаване Рев сигурно се е изпуснал и е казал, че е служил в бреговата охрана на Земята. Това е било чудесно за операцията по спасяването ми, но не толкова чудесно, когато си се замислил за по-нататъчните си действия. И така, когато Иксил те е оставил в клуба като ариергард, ти си подпрял един от мъртвите ликами в правдоподобна поза зад някоя от масите, клекнал си наблизо и си стрелял в собствения си крак. Сам се е прострелял. Изсвири Чорт. Но защо? Поради две причини, казах аз. Първо, защото му е трябвало извинение, че го няма, когато Ревс и Иксил ме измъкнаха от задната стая. Не забравяй, че той е трябвало да стреля в Ревс от укритие близко до оставения от него убит ликам, после да се премести и да стреля в трупа в гръб, та всичко да изглежда правдоподобно. Единствената правдоподобна причина, която е могло да има за това, че е там, е била, ако е ранен. Спрях за момент, после продължих. Обаче явно не е имал късмет и можа само да рани Ревс, вместо да го убие. Докато говорех, гледах право в Еверет и видях как очите му трепнаха миг преди да чуя тихия познат глас от към вратата зад мен. Много си умен, Джордан, каза гласът. Наистина си много умен. Поех дълбоко дъх. Всички пак се бяха направили на статуи. И втората причина, поради която се е прострелял, добавих и въздъхнах, е, че му трябваше причина да остане на борда на Икар, след като всички дойдат тук. Защото неговият приятел не е никакъв доктор. И без да се обръщам, посочих с палец зад себе си. Позволете ми да ви представя Джонстън Скот Райланд. 24. Впечатлен съм, Джордан, наистина съм впечатлен, каза брат Джон. Значи за това стоя цяла вечер на верандата. Чакаше да видиш дали ще дойда. Всъщност не, отвърнах. Не дай. Казах на Нигбар, когато той посегна към пистолета си. Да, послушай го, съгласи се брат Джон. Ако не ти се умира, ти също можеш да пуснеш пистолета си, Джордан. Значи не ме очакваше да се появя, така ли? Не и преди да се стъмни, казах, оставих пистолета си на масата и чак тогава се обърнах. Брат Джон стоеше на вратата усмихнат и спокоен, охраняван от шестима огромни и невероятно зли на вид бандити. Лицата им бяха на хладнокръвни убийци, а оръжията, които бяха насочили към нас, правеха моя плазмен пистолет да прилича на детска играчка. Всъщност Еверет ви чакаше да пристигнете. Не ми се прави на много хитър, каза брат Джон. Гласът му все още беше весел, но в него прозвуча и заплаха. Всъщност не си мислил, че ще ви пусна да дойдете тук преди нас, нали?
Ние ви чакахме в задното крило на хижата почти цял ден. Не, аз мисля, че ти чакаше Еверет да се умори от бдението си и да влезе в къщата. Какво точно става тук? Попита Тера. Мъчеше се гласът и да прозвучи спокоен, но безуспешно. Мисля, че това е очевидно, каза брат Джон. Погледът му все още бе насочен към мен. Ние ви вземаме и кари неговия другопланетен звезден двигател. Ще се опитам да обясня по-подробно, казах. Двама от телохранителите изправиха Иксил и Чорти започнаха бързо, но внимателно да ги претърсват. Другите четирима ни държаха на мушка. На Еверет му е казано да ни примами тук с обещание за сигурно убежище. Господин Райланд и неговите хора, както вече знаем, са чакали скрити в хижата. Планът е бил, щом всички ние влезем вътре, да се промъкнат на кораба и да отлетят, като ни оставят безпомощни. Бандитите не намериха оръжие нито у Иксил, нито у Чорт, блъснаха ги на столовете и ми се заеха с Тера и Шон. Изненадана съм, че не ни изправиха до стената да ни разстрелят, отсече Тера. Гледаше сърдито брат Джон и се мъчеше да не обръща внимание на ръцете, които опипваха тялото й. Подценяваш господин Райланд, казах аз. Точно така, съгласи се брат Джон. В края на краищата вие вече ми дължите живота си. Моите хора на Палмари стояха на пост на космодрума по време на вашето бързо излитане. Както и на контролната кола, разбира се. Чудех се защо се измъкнахме толкова лесно, промърмори Нигбар. Най-малкото, което биха направили пат, беше да не ни позволят да излетим. Опитаха се, каза брат Джон и се усмихна. Наистина се опитаха. Беше упражнен натиск и правителствените власти издадоха нареждане. По някакъв начин диспетчерите можаха да видят по-добро и по-убедително съображение. Това наистина му дължим, съгласих се аз. Но когато казах, че го подценяваш, Тера, имах предвид нещо съвсем друго. Господин Райланд никога не би помислил да ни убие тук. Не и щом може да спечели малко допълнителни пари, като ни предаде напад. Тера ме погледна и зяпна. Искаш да кажеш. Тя поклати глава и се обърна към брат Джон. Ти си буклук. Би ли предупредил приятелката си да млъкне, Джордан? Каза брат Джон с глас, изпълнен с ноемврийски студ. Особено след като стойността на живота ви забележимо спадна през последните 3 минути. Какво ще рече това? Попита спокойно Нигбар. Бандитите бяха взели пистолетчето на Тера, сега беше ред на Нигбар и на мен. Той иска да каже, че не е планирал да ни продаде напад само за да получи малко повече в брой, обясних аз и трепнах, когато претърсващите ръце тръгнаха по натъртеното ми тяло. Искал е да спечели повече време, за да изкара Икар от тук и да го скрие някъде. Тъй като никой от нас няма да знае какво се е случило с кораба, пак биха могли да ни разпитват колкото си щат, без да научат нищо, което да им е от полза. Знаеш ли, Джордан, наистина съжалявам, че те подценявах, каза брат Джон, докато един от неговите хора прибираше пистолета ми. Не, не, не сядайте, добави той. Ти и твоят другопланетен партньор идвате с мен. Знаеш ли, никога не си ми казвал, че той е другопланетянин. Да, зная, отвърнах аз. Затова Еверет взе Джонс за мой партньор. Вие не сте му казали, че Иксил е другопланетянин, защото не сте го знаели. Мразя другопланетяните, каза брат Джон. И мразя и онези, които ги харесват. Еверет, ти също ще дойдеш с нас. Останалите ще останат тук, докато не решим какво да правим с тях. Може би да вземем момичето, господин Райланд, каза Еверет. Маккел каза, че тя е дъщеря на Арно Камерон. Сериозно? Очуди се брат Джон и за пръв път, откакто беше дошъл, видях на лицето му истинска изненада. На всяка цена вземете и нея. В края на краищата Маккел може би ще се нуждае от допълнителен аргумент за убеждаване. Убеждаване? Попита Нигбар, докато един от бандитите дърпаше Тера да стане. Да, каза брат Джон. Гласът му изведнъж бе станал леден. Изглежда, нашият много, много способен приятел е направил нещо на контролните системи на Икар и хората ми не могат да пуснат нищо. Не исках да си тръгнете, без да проведем този малък приятелски разговор, казах тихо и погледнах Еверет. Еверет, кажи истината. Ти ни изнесе много добро шоу тук, но все пак ти уби Джонс, нали? Значи въпреки всичките си шумни заплахи всъщност не си знаел със сигурност, а? Усмихна се подигравателно той. Аз го убих, разбира се. Да не мислиш, че Чорт го е направил? Просто исках да съм сигурен,
промърморих аз. Радвам се, че можахме да изясним това, каза брат Джон. Дар, Кимарик, вие останете тук. Другите елате с мен. Тръгнахме към Икар. Брат Джон и Еверет вървяха напред с двама телохранители. Зад тях бяхме Иксил, Тераяс, следвани от останалите, които спазваха почтителна дистанция от 5 крачки в случай, че някой от нас внезапно изпита желание да се самоубие, като се опита да се спъне и да ги събори. Вече беше по-тъмно. По-тъмно и по-студено. Лекият ветрец беше станал неприятен, направо сърдит. Думи, които, не по съвпадение, описваха и Тера. Тя крачеше до мен в злобно мълчание и несъмнено стоварваше цялото обвинение за ситуацията върху моята глава. За да съм честен, трябва да призная, че не бих могъл да не се съглася с тази нейна гледна точка. Но в момента за мен беше без значение студът, както и гневът на Тера и дори пистолетите на охраната. Цялото ми внимание беше съсредоточено върху зарчето, което се търкаляше на въображаемата игрална маса пред очите ми. То беше хвърлено, играта беше започнала и след няколко минути щях да разбера дали съм изгубил или спечелил. Когато стигнахме до Икар и започнахме да се качваме по стълбата, видях една неясна фигура да чака в отворения люк. Пръв влезе брат Джон, следван от своя телохранител и Еверет, после Тера, друг телохранител и Иксил. Останалите телохранители ме хванаха здраво и почти ме повлякоха нагоре. Или брат Джон ме смяташе за най-опасен, или фактът, че аз бях онзи, който беше направил трика с кораба, ми беше спечелил това специално отношение. Брат Джон беше тръгнал напред, но две негови приятелчета, охраната, неясната фигура, която бях видял, и Тера и Иксил все още чакаха в началото на тунела. До сега бях мислил, че телохранителите, които брат Джон беше довел в хижата, са огромни и добре въоръжени, но тази група ги превъзхождаше по всичко. Махнаха ни мълчаливо с пистолетите си да тръгваме, също толкова мълчаливо ние минахме през тунела до главната сфера. Люкът на сферата беше затворен. Водещият бандит го отвори и влезе, като леко загуби равновесие, когато мина през гравитационната промяна. Тера и Икси влязоха след него, преодолявайки гравитационната промяна с елегантност, придобита от дългата практика. Задържах дъх и ги последвах. Сферата изглеждаше повече или по-малко така, както я бях оставил, с изключение на вътрешните светлини, които светеха весело, и на 8 други бандити, които ни гледаха заплашително. Четирима от тях, штамповани с същата матрица като сегашния ни ескорт, стояха в дъното. Други трима работеха старателно върху навигационната апаратура на предната страна на корпуса. Очевидно бяха пилотът и специалистите по двигатели, които би трябвало да управляват Икар. Но вниманието ми привлече осмият мъж, онзи, който чакаше точно на дъното на сферата, сякаш не вярваше на другопланетната гравитация, която държеше техниците на половината път нагоре. Беше дребен, поне в сравнение с четиримата телохранители около него, над средна възраст, въпреки признаците на подмладяваща терапия, носеше скъп тъмен костюм и някакво дискретно, но още по-скъпо бижу. Лицето му беше старо, изражението студено, очите безжизнени като на труп от преди 1000 години. Търкалящото се зарче беше спряло. Бях спечелил. «Ти трябва да си Маккел», каза мъжът. Когато брат Джон ни поведе надолу по корпуса към него, гласът му беше също толкова безжизнен, колкото и очите. Да, казах аз. А вие трябва да сте Антониевич. Много ми е приятно, че най-накрая се срещаме. Така ли? Каза той. Някои хора, или поне така казва поговорката, могат да те съблекат с поглед. Погледът на Антониевич сякаш сваляше и месото от костите ми. Интересно. Повечето от онези, които довеждат пред мен, не изгарят от желание да се срещнем. Всъщност, повечето пищят от ужас. Преглътнах. През ума ми минаха всичките истории и слухове за случилото се с хора, заведени при Антониевич. Разбирам, казах скромно. Но ако ми е позволено да бъда дързък, предполагам, че никой от тях не ви е донесъл такъв подарък, който ще ви предложа аз. Крайчетата на устните му може би леко се повдигнаха нагоре, но трябваше микрометър, за да се измери това. Усмивката, ако това беше усмивка, направи очите му да изглеждат още по-безжизнени. Наистина ли? Аз пък мислех, че Икар е мой по право. Така е, съгласих се, като пропуснах факта, че ако не бях докарал кораба тук, той нямаше да е негов по право.
Като се имаше предвид ръстът и броят на неговите телохранители обаче, ми беше съвсем лесно да се въздържа от такива коментари. Всъщност аз говоря за нещо съвсем друго. Или по-скоро за някого. Я чакай. Изръмжа Еверет и пристъпи към мен. Не си приписвай заслуга за нея. Какъв е проблемът, Райланд? Попита Антониевич. Еверет твърди, че това момиче е дъщеря на Арно Камерон, каза брат Джон без никаква следа от хумор в гласа. Може би всичко, включително и хуморът, избледняваше и повяхваше в присъствието на Антониевич. Камерон е човекът, който... Зная кой е Камерон, пресече го Антониевич. Кажи ми защо Еверет смята, че заслужава похвала за нея. Може ли да ви напомня, че не съм награда на никого? Намеси се Тера, като огледа всички, но запази най-унищожителния си поглед за мен. Не можех да я виня за това, ако не бях разкрил самоличността и по време на блестящата си оценка на положението в хижата, тя щеше да е просто още един анонимен затворник там. Прокашлях се. Ако мога да обясня. Млък, каза Антониевич. Не повиши глас, нито промени интонацията си, дори не ме погледна. Цялата сила на погледа му в момента беше съсредоточена върху Тера. И въпреки това устата ми се затвори почти от само себе си, опитът за моето посредничество бе пресечен като с гилотина. Присъствието на този човек, силата и злото, криещи се под повърхността, бяха почти физически качества като неговия глас или лице, или скъпия му костюм. За първи път разбрах как е успял да създаде такава огромна престъпна империя. Тера не беше чак толкова впечатлена. Не зная кой сте вие, продължи тя, но ако си мислите, че представлявам ценност за вас, жестоко се лъжете. Едва ли, кротко възрази Антониевич. От всички, които са работили непосредствено върху този кораб, цял е останал само баща ти. Ти си лостът, с който ще го измъкна от скривалището му. Ако смятате така, значи сте по-голям глупак, отколкото ви мислех, присмя му се Тера, очевидно без да я интересува дали го е обидила или не. Срещу нашия малък кръг видях и Еверет, и брат Джон да трепват, Пикс и Пакс също помръднаха уши. Не можеше да се говори така на Антониевич. Баща ми добре разбира какво ще донесе този кораб на човечеството, продължи Тера. И той никога не е допускал лични съображения да повлияят върху онова, което трябва да бъде извършено. Каквато и да е информацията, която той има за Икар, последното нещо, което ще направи, ще е да я даде на някой като вас. Още по-малко по принуда. Дори ако залогът е животът на дъщеря му. Попита Антониевич учтиво и скептично. Дори и тогава, каза Тера високомерно и гордостта за момент скри всякаква следа от страх и несигурност. Почти си представих някогашно истинско кралско достоинство, изправено със същия кураж и презрение пред тълпи селяни. И със същия резултат. Жалко, каза Антониевич. Гласът му бе почти изпълнен със съжаление. В такъв случай ти въобще нямаш никаква стойност за мен. Той погледна мъжа, който стоеше вдясно зад мен, и лениво повдигна ръка. И изведнъж с крайчеца на окото си видях как той насочва пистолета си в лицето на Тера. Не зная защо го направих. Антониевич блафираше, знаех, че блафира. Той никога не би убил потенциален заложник, чиято полезност не е била проверена, дори този заложник да е плюл в очите му. Знаех, че това е номер, и ако бях имал една секунда да помисля, щях да разбера, че наливам директно вода в неговата мелница. Но бях обещал на Камерон да пазя дъщеря му и рефлексите просто си казаха думата. С дясната си ръка отбих пистолета, после се завъртях надясно и забих десния си лакът в слънчевия сплит, а с лявата ръка посегнах към оръжието. Опитът ми беше съвсем близко до почти пълен провал, лакътят ми удари в твърда защитна жилетка, ръката ми пропусна пистолета и преди да мога да възстановя равновесието си, охранителят беше направил голяма крачка назад и ме гледаше с изражение, с което се гледат някои особено интересни видове насекоми. Почти единственото, поради което неуспехът ми не беше пълен, бе, че не паднах по лице. Стегнах се, очаквайки неизбежната вихрушка от изстрели и пронизващата болка, която щеше да ги съпроводи, но рефлекторната ми мисъл отново не беше в крак с действителността. Интересно, каза Антониевич ледено спокоен в неочаквано настъпилото напрежение. Ти беше прав, Райланд. Той наистина си пада малко рицар. И изглежда, освен това изпитва нежни чувства към госпожица Камерон, съгласи се брат Джон с открита подигравка.
Единствените чувства, които изпитвам към нея, са онези, които ти не би могъл да разбереш, изръмжах в отговор с лошото самообладание на човек, който току-що е бил унизен. Лоялност, например. Или някоя от другите емоции на съчувствие, което едно човешко същество изпитва към друго. Разбира се, в твоя случай аз използвам термина човешко същество в неговия възможно най-широк смисъл, за да може да обхване дори и теб. Злорадството изчезна от лицето на брат Джон, красивото му лице изведнъж стана грозно. Слушай, Маккел. Достатъчно, прекъсна го Антониевич и ме погледна със същия поглед като към интересно насекомо, с който ме гледаше неговият телохранител. Каквито и да са подробностите по недостатъците в неговия характер, ясно е, че Маккел не би искал на дамата да се случи нищо лошо. Той леко повдигна вежди. Това е ясно, нали? После погледна към Тера. В очите й все още имаше малко предизвикателство, но лицето й беше забележимо побледняло. Атмосферата на смърт и зло, което заобикаляше Антониевич, беше започнала да достига и до нея. Какво означава това? Попитах аз, опитвайки за последен път блефиране и заплаха. Може би можех да си спестя тази неприятност. Не се прави на глупак, Маккел, укори ме Антониевич. Не ти отива. Ще отключиш ли ключалките, които си сложил на системите на Икар? Или трябва моите хора да откарат госпожица Камерон в машинната зала? Корабът изведнъж сякаш стана много студен. Позволете ми да ви предложа сделка, казах аз. Ако пуснете Тера, Иксил и мен да излезем от тук, ще отключа ключалките и ще ви дам нещо, което за вас ще бъде много по-ценно от нас тримата взети заедно. Ставаш банален, презрително каза брат Джон. Не ти е останало нищо, срещу което да се пазариш. Напротив, казах аз. Има Марно Камерон. Можеш да ни кажеш къде е? Попита Антониевич. Мога да направя нещо повече, казах аз, като се мъчех с всички сили да не гледам Тера. Мога да ви го докарам. Още сега. Атмосферата изведнъж се наелектризира. За какво говориш? Попита брат Джон и се заоглежда, сякаш очакваше Камерон да изскочи от някъде. Къде е? Скрите в по-малката сфера, казах аз. Ако им изложих цялата история, само щях да объркам работата. Мога да вляза вътре и да го доведа. Хайде де! Каза Антониевич съвсем студено. За глупаци ли ни мислиш, Маккел? Преди да се кача на борда хората ми провериха всеки кубически сантиметър в този кораб. Може би всичко навън, тук и в машинната секция, но не и в малката сфера, казах аз и поклатих глава. Не визуално, във всеки случай. Това място е лабиринт от кабели и жици. Трябват часове да се провери. Какво са използвали? Сензори за топлинно излъчване на тяло или детектори за движение? И някои други специални прибори, каза Антониевич. Гледаше ме изпитателно. Ти разбираш, че мъртъв Камерон не представлява разменна монета, нали? Не е мъртъв, уверих глас. Там има площ, която сензорите не могат да достигнат. Може би поради другопланетните машини. Антониевич погледна брат Джон, после се обърна към мен. Добре. Кажи ми къде е. Ще изпратя човек от моите хора да го потърси. Много трудно е да се намери мястото, казах аз. Освен това, ако отиде някой друг, а не аз, той вероятно ще се бие. Може да унищожи всичко. Включително себе си, промърмори брат Джон. Няма да те пусна, каза Антониевич Стон, който казваше, че няма да има повече дискусии по въпроса. Кажи къде е. Въздъхнах и казах с нежелание. Не е необходимо. Аз му казах, че когато е безопасно да излезе, ще отида или лично, или ще изпратя един от поровете на Иксил. В машинната зала има вход, през който може да се влезе. Добре, каза Антониевич. Сега, след като беше постигнал своето, той отново беше спокоен. Изпрати го. Погледнах Иксил и кимнах. Той кимна в отговор и Пикс се спусна по крака му и затича към тунела. Кажете на хората си, които са в тунела и в машинната зала, да не го спират, предупредих аз. Там няма никой, каза Антониевич. Камерон ще дойде по същия път, така ли? Не, той ще излезе от тук, обясних аз и посочих покрития отвор до компютъра на Тера. От тук ще му е по-лесно. Отвори го. Заповяда Антониевич на един от телохранителите си. Докато чакаме, Маккел, можеш да започнеш с поправката на кораба.
Слушам, казах аз и плахо, с чувството на човек, който очаква да му трият сол на главата, погледнах Тера. Като знаех колко болезнено щеше да го преживее, трябваше да видя как реагира. Бях приготвен за ярост, дори за истерия. Но на лицето й нямаше нищо такова. Вече не. Вместо това лицето й беше напълно лишено от емоция, безжизнено като очите на Антониевич, лице на човек, който вижда края на всичко с разбирането, че не остава нищо, което може да бъде спасено от пепелищата. Силната дъщеря на индустриалеца, гордата и дръзка кралица. Всичко беше изчезнало. Нищо не беше останало освен една уморена млада жена, изправена пред неизбежността на собствената си смърт. Аз ти вярвах, тихо каза тя. Заболя ме толкова силно, колкото очаквах. Съжалявам, казах аз. Направих каквото трябваше. Пресметнах, че ще са необходими около 10 минути пикс да отиде до центъра на сферата и да включи механизма на звездния тунел. Използвах времето да отключа ключалките, които бях поставил на штурвалната и навигационна системи на ИКАР, в резултат на което, когато се върнах при Антониевич и останалите, 9 от тези минути бяха минали. Сега могат да стартират, казах на Антониевич и кимнах към техниците. Заключил съм и компютъра и управлението на двигателя, но не мога да ги отключа, докато не се пуснат штурвалната и навигационната уредби и не се извърши автопроверката. Тогава да се качим горе, каза Антониевич. Без друго вече ми струваш доста много. Ще минат още няколко минути преди да мога да стартирам, казах му. През това време искам да ви съобщя нещо. Той повдигна вежди очевидно развеселен. Наистина ли? Нещо, което има връзка с теб и с другите, несъмнено? Съвсем не, казах аз. Исках да ви кажа, че се носят слухове, че Женева се е огънала пред натиска на Пати и е забранила всички граждани на Земята и свързаните с нея да оказват помощ на ИКАР. И мислиш, че такива забрани се отнасят до мен? Не до основните ви хора, не, казах аз. Но много от вашите съдружници могат да изтърват нервите си при такъв натиск, особено при всички тайни правителствени и военни контакти, които имате и които сега ще бъдат обект на строг контрол. Прибавете към това наградата на ПАТ, която вероятно се удвоява на всеки 6 часа, и тогава може би и на вас ще ви е трудно да скриете ИКАР. Напълно разбирам предизвикателствата, пред които съм изправен, каза Антониевич. Точно за това дойдох лично и доведох само най-верните си хора. Той ми се усмихна с една от своите микрометрични усмивки. Точно за това ще откарам ИКАР в едно от частните си имения. Погледнах Иксил и казах. Разбирам. И по пътя ще ни оставите някъде, нали? Той се намръщи с друго микрометрично изражение. Кой е казал нещо за оставяне някъде? Такова беше споразумението, напомних му и на свой ред се намръщих. Ще ви дам Камерон срещу Тера. А, да, каза Антониевич. Забравих. Той се обърна към штурвала и извика, Джоданна. Штурвал готов, господин Антониевич, докладва един от техниците. Какво става с останалата част от кораба? Проверяваме го, сър. Изглежда наред. Антониевич ме погледна и каза. За такъв способен човек, Маккел, понякога си очудващо глупав. Госпожица Камерон е много по-полезна като гаранция за сътрудничеството на баща й, за да я пусна. Колкото до теб и до твоя другопланетен приятел, вие двамата сте прекалено опасни, за да ви държа живи по-дълго, отколкото е необходимо. Той пак погледна нагоре. Джоданна. Да, сър, долетя отговорът. Намерих серията, която използва. Сами можем да отключим компютъра и машинните системи. Антониевич ме погледна. Бих казал, че моментът на излизането ти от употреба настъпи по-скоро, отколкото очаквах, тихо каза той. Винаги давам право на осъдение на последна дума. Имаш ли такава? Лек ветрец разроши косата ми. Не искам последна дума, Антониевич, казах твърдо, изправих се и затворих очи. Стреляйте. Въпреки, че бях с затворени очи, сякаш стробоскопна светлина освети лицето ми. Множество стробоскопни светлини, дозина трепкащи избухвания, сякаш свети или я сипеше огън от небесата. Чух ахване някъде до мен, чух писъка на Тера и разтревожената ругатня на брат Джон. И после тишина. Предпазливо, опасяващ се от друга поредица избухвания, отворих очи. Антониевич стоеше неподвижно, лицето му бе абсолютно безизразно. Еверет беше съвсем бял.
Лицето на брат Джон също беше бяло, изражението му беше на човек, минал през гробище посред нощ. Което беше, реших аз, след като се огледах, крайно подходяща аналогия. Телохранителите на Антониевич бяха изпопадали, все още с оръжия в вкоченените си ръце, а главите им пушеха с щипеща миризма на изгоряла коса и кожа, и кости. Наистина огън небесен. Терапа кахна, очевидно от гледката, която видя сега, след като зрението й се бе възстановило от блясъка на лазерния огън. Всичко е наред, Тера, бързо я уверих и отидох до нея. Успокой се. Всичко свърши. Но. Тя се обърна към тунела. Не там, казах и посочих над нас. Горе. Макар че знаех какво да очаквам, трябва да призная, че картината беше поразяваща. Бяха 12, струпани в центъра на сферата под влияние на чуждоземното гравитационно поле, и тъкмо започваха да се разпръскват в различни посоки към корпуса. Лицата като на смачкана иглана се виждаха само частично под шлемовете им, бронираните порове се бяха свили на широките им рамене, абсурден сюрреалистичен штрих към сцената. Но нямаше нищо сюрреалистично или абсурдно в тежките военни лазери в ръцете им, нито в това как ги бяха насочили към Антониевич, брат Джон, Еверет и тримата техници. Това са кралски каликсирски командоси, казах в оглушителната тишина, просто в случай, че моята публика е прекалено свенлива, за да попита какви са тези бойци. Дадени ни от едно от правителствата от спиралния ръкав, което няма какво повече да губи, ако не се подчинява напад. Тера ги гледаше втрещено. Но, ти каза, къде е баща ми? Баща ти е в безопасност, казах и. Икар не е звезден двигател, разбираш ли? Той е звезден тунел, свързан с друг такъв тунел някъде в галактиката. Баща ти случайно го е включил и е бил изхвърлен на другия му край. И на другия край има каликсири. Попита Еверет смаяно. Едва ли, казах аз. Или по-скоро нямаше допреди 2 часа. Каликсирите чакаха тук, скрити под дърветата, когато кацнахме. Това е причината, поради която кацнах толкова близко до клоните. След като се стъмни и след като те заведох в хижата и включих прожекторите на люка, така че светлината да прикрие движенията им, те използваха подвижната стълба на десния борд да се качат в машинната секция, да минат през люка отгоре и оттам в малката сфера. Ами Пикс? Попита Тера. Всъщност, положих доста усилия да накарам господин Антониевич да нареди Пикс да влезе вместо мен, казах и погледнах Антониевич. Безжизненият поглед беше заменен от ясно и силно желание за смърт. Моята смърт. Но каликсирите вече слизаха на палубата около него и той завинаги беше изгубил шанса си. Когато Пикс влезе вътре, отнесе с себе си визуални образи на броя, оръжието и приблизителното разположение на хората, които каликсирите трябваше да поразят. И след като те изскочиха изневиделица и от последното място, откъдето някой би очаквал да се появят, цялата атака беше почти детска игра. Единственият въпрос беше дали ще дойдат преди Антониевич да реши, че вече не съм му полезен, и да ме застреля. Един от командосите идваше към мен. Едното му рамо беше празно, там беше стоял Пикс. Самият Пикс вече седеше на рамото на Иксил. Като говорим за пристигане на време, командире, какво е положението в хижата? Превзета, кратко докладва той. За какво говориш? Попита брат Джон. Нали каза? Е, не всички са тук, обясних аз. Една втора група беше скрита близо до хижата, за да се погрижи за онези, които нямаше да са в кораба. Веднага щом командирът е научил от паметта на Пикс, че Нигбар и другите са взети като заложници там, той е съобщил подробностите на другата група. Тера погледна брат Джон, после мен. Но аз мислех, че ти работиш за тези хора, възкликна тя. Нали каза, че им дължиш 500 000 марки? Вярно, признах аз. И още им дължа. Но, разбираш ли, аз работех за други хора много преди Джонстън Скотор Айланд да се измъкне от дупката си и да ипотекира душата ми. И най-после тя разбра. Искаш да кажеш, че... Да, казах аз и заех почти забравена войнишка стойка. Аз също имах своята гордост. И отдавна не бях способен да го кажа на никого. Аз съм майор Джордан Маккел, разузнавач от бреговата охрана на земята с специална задача. Позволи ми да ти представя моя шеф, полковник Иксилта Адае, каликсирска специална команда за борба с наркотиците.
Нашата задача през последните 12 години беше да проникнем в най-големите организации в спиралния рукав за контрабанда на наркотици и оръжия и да се опитаме да ги унищожим. Обърнах се към Антониевич. И както вече казах, господин Антониевич, добавих тихо, много ми е приятно да се срещнем. Полицията из целия спирален рукав отдавна чакаше да излезете от леговището си, за да ви арестува. Радвам се, че удостоихте мен с тази чест. 25. Групата, събрана на следващата сутрин около масата в дневната, не можеше да се нарече точно весела, но атмосферата беше много по-добра от онази предната вечер. Отчасти това се дължеше на по-малкия брой и по-близките отношения на събраните. Шон и Чорд бяха някъде по задачи, и Ксил инструктираше групата, която преглеждаше Икар, а Антониевич и неговите бандити отдавна бяха отведени под силно въоръжена охрана от каликсирите. Фактът, че Камерон беше имал време да вземе душ, също разведряваше атмосферата. Надявам се, знаеш колко близко беше снощи до смъртта, каза Ник Барис и бодна от храната, която бяха приготвили каликсирите. Беше доста различна от гастрономическата креанска яхния на Чорт, но вкусът ти беше задоволителен. Когато насочи пистолета си към мен, си помислих, че всичките ти приказки за Еверет са просто запечелене на време, докато чакаш приятелчетата ти да дойдат. Изобщо нямаше да успееш да извадиш твоя, казах аз. Главорезите на Антониевич щяха мигновено да те застрелят. Мисля, че съм достатъчно ловък, изсумтя той. Така е, съгласих се. Но аз не напразно съм прекарал 12 години в разузнаването, за да зная как се посяга към оръжие. Повярвай ми поне малко. Лично аз ти вярвам много, коментира Камерон с пълна схрена уста. Ти ме лъга през цялото време от Меймачак до момента, когато каликсирските командоси изскочиха и едва не получих инфаркт. Съжалявам, извиних се аз. Но трябва да кажа, че след разговора ни непрекъснато се чудех дали не сте разбрали. Знаех, че не си толкова елементарен, колкото изглеждаш, каза той и поклати глава. Но освен това не проумях нищо друго. Трябвало е да му кажеш, обади се Терас нотка на обвинение. Той нямаше да каже на никого. Но можеше да излезе, нали, напомних аз. И не можех да знам какво ще стане. В тази игра е много по-сигурно, ако никой не ти гледа в картите, каза Камерон в моя защита. Сър Артър обясни всичко това в съобщението си. Какво съобщение? Попита Тера. Бележка от моя шеф, обясних аз. Генерал от запаса Артър Грейъм Бейкър, лорд, бивш ръководител на разузнаването от второ ниво и директор на доста от малките комбинирани служби на Земята, в които сме включени и Ксил и аз. Групата командоси са я прекарали през звездния тунел, така че баща ти е знаел какво става. За разлика от нас, каза Ник Бар многозначително. И така, каква беше ролята, която разиграваше с твърдението пред Тера, че си бил изритен от бреговата охрана на Земята? Нито една дума от нея не е измислена, уверих глас. Военният съд беше съвсем официален. Той трябваше да е. Опитвах се да проникна в подземния свят на спиралния рукав и всичко в моето досие трябваше да издържи на внимателното проучване. Времето, което прекарах в митниците и после в фирмата, беше със същата цел, плюс допълнителната изгода да ми даде практическо обучение в нещата, които трябва да знае един бъдещ контрабандист. Когато станах готов, ми дадоха Сторми Банкс и инструкции да натрупам големи задължения и ме пуснаха. И тогава ли срещна Иксил? Попита Никбар. С Иксил всъщност сме заедно от дните на моята служба в бреговата охрана, казах аз. Той беше този, който ме откри, когато набираше бъдещи новобранци и предложи на Чичо. Искам да кажа сър Артър. Да ме вземат. След това използва годините на моето обучение да си изгради собствен мизерен произход, така че когато се свързахме публично, бяхме невероятно жалка двойка. И ти познаваш този генерал Грейъм Бейкър? Попита Тера баща си. Запознахме се преди 15 години, когато разработвахме една модерна система за защита на военни самолети, каза Камерон и ми се намуси. Разбира се, мислех, че той наистина е в запаса, иначе никога не бих контактувал с него, поне в началото. Последното нещо, което бих искал, е онези бюрократи в Женева да научат нещо за това. Значи за това си бил на Мейма. Попита ме Тера. Кимнах. Сър Артър ни каза, че баща ти е в беда на Мейма, и ни нареди да се отклоним и да видим какво става, обясних и.
Обикалях кръчмите почти 4 часа, докато го намеря. Погледнах Камерон и добавих. Много интересно, но той дори каза, че в зависимост от опасността, в която се намирате, трябва да направя всичко необходимо да ви защитя, включително и да се разкрия, ако няма никакъв друг начин. Това показва колко високо ви ценят в коридорите на властта. За мен е чест, промърмори Камерон. Това наистина е доста забавно, като се има предвид, че аз на свой ред бях подготвен да разкажа на онзи, когато той е изпратил, всичко за Икар, ако няма друг начин да осигуря помощта му. И не го направихте, казах аз. Ако бяхте започнали да си разкривате картите, нямаше начин да знаете дали някой не ви подслушва. А е трябвало да сложите картата на масата, сухо каза Нигбар. Помислих, че Тера ще получи удар, когато обясни пред всички коя всъщност е тя. Е, поне ти разбра защо го направих, нали? Попитах аз. Той кимна. Трябваше ми известно време, но накрая го разбрах. Аз обаче не можах, каза Тера и се намръщи. Помислих си, че просто си уморен до смърт. Или че си се побъркал. Уморен до смърт, да, побъркан, може би, казах аз. Но не беше за това. Спомни си, че току-що бях проверил Икар и знаех, че каликсирите са на кораба и капанът е заложен. Не знаех обаче какъв план имат, ако някой остане в хижата, и дали могат да се придвижат бързо и да го спасят. Постарах се Еверет да научи коя си, за да те вземат на кораба с нас. Ти не беше застрашена от Антониевич. Както той обясни, ти беше твърде ценна, за да бъдеш убита. Ако командосите пристигнаха на време да спасят мен, сигурно щяха да спасят и теб. Видях някакво движение и вдигнах глава. Беше Иксил. Здрасти, каза той и дойде до масата. Този път не седиш с гръб към вратата, виждам. Не се подигравай, укорих го с вид на наранена гордост. Много добре знаеш, че просто не исках пистолетът ми да е насочен към брат Джон и неговите разбойници, когато се нахвърлят върху нас. Някакви новини? Всякакви, каза той, седна и одобрително подуши храната. Пикс и Пакс не бяха толкова въздържани и вече бяха на масата. Пилотът се опита да обърка настройките на штурвала и да ги кодира, но успяхме да ги възстановим. Обединените сили преди 20 минути кацнаха в имението на Антониевич. Обединени сили, а? Коментирах одобрително, докато Нигбар слагаше храна на двата пора. Това означава, че сър Артър е успял да накара Женева да отмени забраната и че ще изпратят хора да помогнат, нали? Вероятно е успял да ги убеди, че тази операция няма нищо общо с Икар и ултиматума на Пат, каза Иксил. Което не е съвсем невярно. Така е, съгласих се. Надявам се, че ще внимават. Антониевич сигурно има доста клопки, заложени за неочаквани посетители. Сигурен съм, че има. Иксил погледна Камерон. Другите новини, от които ти може би се интересуваш, са, че преди 2 часа край Трондариок имаше малко объркване. Един кораб, идентифициран като товарен кораб Икар, едва се е измъкнал от три митнически кръстосвача. Камерон го погледна изненадано. Икар, къде са го видели? На Трондариок, повтори Иксил. Това е колония на 10 светлинни години от Рачна. За момент Камерон все още не можеше да го възприеме. Наблюдавах го и се чудех колко време ще му трябва. После лицето му изведнъж се проясни. Разбира се, каза той и кимна. Рачна. Това е копието на Икар. Онзи, с който щях да отида на Мейма. Точно така, потвърдих аз. Едно от другите мои предложения пред сър Артър. Една втора група каликсирски командо си го е завладяла с инструкции да лети в този район поне една седмица, за да ги видят и да ги идентифицират. До тогава, ако имаме късмет, добави Иксил, групата, която имаме в Хинсенато, ще е свършила с копирането на плановете, изпратени им от каликсирите от Рачна. Чакай, чакай, каза Нигбар избърчи чело. Рачна. Това е от тата Кета синдром, нали? Точно така, казах аз. Лошо, възкликна той. Пак знаят, че бяхме на Палмари преди по-малко от седмица. Не бихме могли да изминем целия път до. И изведнъж млъкна, беше разбрал. О, каза той. Правилно. Разбира се, не бихме могли с стандартен звезден двигател. Но се предполага, че Икар не лети с обикновен звезден двигател. И що се отнася до Пат, това трябва да ги убеди в тази теория, казах аз. Сега ние просто трябва да ги поощряваме.
Два дни след като Икар изчезне от района на Трондариок, ще бъде видян близко до Хинсенато, после някъде другаде и така нататък. Идеята е да насочим гонирмата достатъчно далеч от тук, за да можем незабелязано да преместим истинския Икар някъде, където да можем да започнем да го разучаваме. И какво ще стане с нас? Попита Нигбар. Същата позлатена клетка, която ни предлагат Пат. Шон и Чорт ще трябва да бъдат изолирани, заключих аз. Най-малкото докато Икар не бъде прибран на сигурно място. Което ще ни даде и време да получим свидетелските им показания срещу Еверет. Значи за това го накара да признае убийството на Джонс пред нас. Възкликна Тера. За да имаш свидетели за самопризнанието му. Правилно, казах аз. Просто едно средство повече за морален натиск срещу него, ако реши да упорства, че всъщност ни е помагал да разтурим организацията на Антониевич. Колкото до теб и до баща ти, с силата и влиянието си вие сте защитени срещу всякакви заплахи, които Женева може да отправи към вас. Но подозирам, че сър Артър категорично ще иска двамата да останете в проекта, докато той не бъде завършен. Не се тревожи по този въпрос, каза твърдо Камерон. Икар е мое откритие и моя собственост. Дори лудите яванци не биха могли да ме отклонят от него. Не и сега. Мен също, каза Тера. Всъщност, подозирахме, че ще гледате на нещата по този начин, казах аз. И Иксил, и аз разчитахме на това. Обърнах се към Нигбар. С което оставаш само ти. Какви възможности имам аз? Попита спокойно той. Каликсирите искат да те затворят в позлатена клетка с Шон и Чорт, казах му. Честно казано, според мен това ще бъде погубване на талант и способност. Та значи ето какви са възможностите ти или поне онези, които аз ще препоръчам на сър Артър. Можеш да останеш с Камерон и изследователската група и с опита си на командос да помогнеш за защита на проекта, или можем да те вземем да се срещнеш с сър Артър да види дали имаш качества да изпълняваш ролята на безработен и безпаричен контрабандист. Вярно, хванахме Антониевич, но има и много други. Оценявам предложението ти, каза той. Гледаше Камерон и Тера. Но тук, с Икар, ще бъде създадено бъдещето. Ако можем да разберем как работи звездният тунел, спиралният ръкав ще се промени. По дяволите, ще можем да ходим в цялата галактика. Той ме погледна. И едно нещо е адски сигурно, че Пат ще ни пречат на всяка крачка. Искам да остана тук. Добре, казах, погледнах Иксил и станах. Ще отида да се обадя на сър Артър и ще видим какво можем да измислим. Ще ви съобщя какво е казал. Кимнах на Камерон и Тера и излязох, като оставих Иксил да прибере поровете си. На вратата спрях и погледнах назад. Нигбар приказваше тихо с Камерон, но ми се стори, че очите му са вперени в Тера, а не в баща й, и това изглеждаше взаимно. И изведнъж ми хрумна, че през времето, прекарано от двамата на борда на Икар, заобиколени от отвратителни контрабандисти и потенциални убийци, те са можели да вярват само един на друг и може би са станали нещо повече от членове на един и същи екипаж. Би било интересно да мога да надникна в бъдещето, половин година да речем, и да видя дали Камерон работи с бъдещия си зет. Иксил стана и тръгна към мен. Пикси пак сбяха на раменете му. Реших, че трябва да се хванем на бас.